2200 подкаст епизод пореден. Ако ни гледате в YouTube, знаете, че сме и на всички аудиоплатформи. Ако харесвате това, което правим, все още най-ефективният начин да ни подкрепите е в платформата Patreon. Това е първият линк под това видео или аудио. Или като станете членове на нашия YouTube канал. В замяна ние сме ви много благодарни, защото на първо място държите това, което правим независимо. Изключително важно за епизоди като този. А на второ място ще ви дадем достъп до пълните ни епизоди, които често преминават отвъд двата часа в видео и аудио в Patreon и в видео в YouTube като членове. Да. Между другото, много важно също е за тези всички хора, които са абонирани в Patreon и през YouTube като мембари, тези епизоди излизат без реклами. Без а. прекъсване. Върват си. И, Пичуски, и, и без анонси. Да, да. В, имаме а, скрит канал в Spotify, когато станете Patreon. Абсолютно всичките удобства, които може да имате а, с този подкаст, ще ги имате и в, когато станете членове или Patreon на този канал. Друга опция, която ви се дава, когато станете а, член или по-скоро като когато сте пейтрион на канала, е да задавате въпроси към нашите гости да гледате нашите записи на живо. да Нешният случай също е такъв. Много Имаме въпроси. страшно много въпроси от на нашите пейтриони към нашия гост, а нашия гост днес е нашия вече приятел Иван Христанов. А, бившия заместник министр на, на замеделието, стана много популярен с а, а, цялата, а, цялата сага от, около Капитана Андреево. Да. А, беше в Обичната буря. Докато в окото, на, в окото на, бурята. на бурята, докато в момента е малко... Нали, обществената, така, медия не... не е всички медии... Не да, всички така не малко кажем, правило, го. Няма никъде в. Няма в, го, в в медиите, медиите. Но е при нас, което е най-важното, защото тук имаме едни часове, в които може да обсъдим всичко, което е свързано около политика, около това, цялата ситуация, заплетената ситуация, която се а, случва в нашата държава. Всичко около Иван Христанов, което го вълнува. И вие знаете много добре, че той човек има винаги какво да каже. Да. И най-накрая, със сигурност. Ще препоръча около 26 книги, така че кой е наред. Започваме. Иван Христанов е на гости. Здравей. Здравей. Изглеждаш. не знам как ще прозвучи, но по-добре от предишния път, който ни, който ни гостуваше, тогава беше доста изморен, доста унил. Те, те обстоятелствата са напълно да. различни. Първо, не се оне претърси етажа. Да. Този <laughs> път, миналия път претърси. Изключително различни обстоятелства на, на срещата ни. Как си, как се чувстваш? То, първо да. Оп. Оп. Живо ли сме? Добре. Продължава. Тогава беше леш. Беше разгарана на войната. Бях наистина много изморен. Съм два часа на денонощие. Баланса между политическите ангажименти, което е политиката на сектор за меделия с войната с мафията беше на моменти непосилен. Сега няма това напрежение. Но, но, битката, но битката продължава. А битката продължава и ми я в нови фронтове. Особено то е повече от очевидно, че тя трябва да продължи, защото това, което става последните... Девет месеца. Имаме много неща, не, за които искаме да те попитаме, но на първо място, Само защо... Само да питам, цензура няма. Нямаме няма никаква не, не, Абсолютно, независими сме, всичко може да си Все едно няма камери, нищо не се е променило. Първият въпрос, обаче, който си говорихме точно преди да дойдеш с Цеци, да. защо почти не те виждаме, не почти, не те виждаме медийно, мейнстрим, изобщо. Тоест, има ли това някакъв, някакво твое решение ли е да не се показваш в мейнстрим медиите на този етап или по-скоро падна а, така, завесата за теб като гост в много предавания и в големите телевизии? Тази завеса, за която сме си говорили с Иван Бакалов и с много други наши гости. Черния, черния списък на, на, някои хора. Не канете вече този. А, този е, как да кажа, въпрос, който има, за съжаление, много и многослойни отговори. Mm. Първото е, че е, очевидно, когато говорим, например, за социалните медии, един колега дори го приличи като резерват, защото не е само националните медии. А, аз съм имал случай, в които пускам публикации и тя има 500 000 реакции. Вие сте в този mm. сектор. И знаете какво е да имаш 500 хиляди реакции. Е реакции. Това е реакция. Това не колко хора са го видяли, а са реагирали. Това са това натиснал, се е... много повече. го няколко милиона са го видяли. Натиснал е лайк. Да. До там, че в момента, в който аз пусна публикация за Пейски, за сглобката, за Борисов, за корупцията, за схемите, за това, че върнаха мафията на капитан Андреево и прочи, 10 реакции, 15 реакции, 20 реакции, този така наречения Shadow Ban. Mm -hmm. Който се слага върху всички хора, които е очевидно, че не сме съгласни с. Слага се от кого? Това е другия въпрос. Едни хора казват, <сък> хора казват, че Данс има намеса. Всички знаем, че ръководството на Данс е назначено от Радев. Mm -hmm. Директора, т.е. председателя на Данс, заместник-директорите са. От едини от ПП, другите не ги знам откъде бяха герб, какво беше, но също така е ноторно известно, че една най-малка част от агентурата вътре са си директно хора, които са сложени там след санкцията на ПФА. А там си има ли влияние върху социалните мрежи в България? Аз не знам, не мога да ви отговоря на този въпрос. Това е една от а, версиите, които се тережира от колеги, които са обект на същото затъмнение. Да. Другото е, че този а, Facebook пространството се модерира от външни компании, външни на Мета, както беше а, тук, тази компания Телос. Uh -huh. <да>. Сега се твърди, че в момента отново има външно модериране, но той е от компания извън България. Беше очевидно нали, че и моделирането на Телос е тежко повлияно от, от геополитически фактори, които работеха против България. Mm -hmm. По отношение на националните медии, за съжаление, абсолютно същото. Честно казано, ето онзи ден са поканили колегата Рашидов, вежди Рашидов, mm -hmm. който беше из Конен, може би от тяхната парламентарна група, защото имаше едно много грозно отношение Но, към гусичка, да. жените, да. към дамите в обществото и се оказва, че неговото мнение, неговата, неговия, неговата преценка и поглед към България, към политическата действителност, към обществените процеси са значими достатъчно да го поканят в най-гледаното време, а в същото време, казва се, нашия поглед не е достатъчно значими. И вижте, когато погледнем вежди Рашидов, който беше на онзи прословуто рожден ден на мултигруп или какво беше. Почетния мултак, както казаха. Да. А когато той е поканен, а в същото време, без да искам да, да се поставям някакъв пиедестално най-бруталният, нека да кажем, борец срещу мафиотските зависимости България е тотално шкартиран, няма как аз самия, очевидно, и вашите, вашите последователи да не си задават въпросът: няма ли нещо нарочно. Ние искаме да изразяваме своето мнение като политическа сила. Ние имаме колективни органи на управление, структури, организации в цяла България. Ние имаме идеология, нещо, което 90% от партиите нямат, дори не ги интересува, да имат истинска, автентична политическа идеология. Ние имаме нормален поглед върху политическата действителност в България, като партия но очевидно не сме а ли си, правили ли си опити да, интересни? да се включиш в някакъв тип коментар, дебати и така нататък в медии, в които си го преди това? Е това доста малко особено, защото аз не мога като съпредседател на партията да се обадя на е, не, имате, да, и да кажа поканиме. покани Да, да. А, имате също... пиар. Това. Ами, пиар имаме, обаче в общи линии и там е един също много съществен проблем. Когато това не е шега, наистина не е шега. Когато вървиш с някой и му казваш, виж, аз съм този човек. Аз съм направил това, аз скочих на, на Ами, на Таки, на Маджо, на Тимаджиите и на Пашата едновременно. Да. По различни направления, например незаконните препарати за растителна защита, които тровят българската земя, 30% от перезетта в България са внос през капитан Андреево. Ударихме канала и там и един от тези маджопашовци и прочие изквича. Да. И съответно, като си ги как... начколил, на всички те са ти зависнали на врата, и кажеш на пиара, <laughs> <laughs> имаме работа, и те почват да треперят. И, и, и това оказвам пак буквално, не е метафорично. Да. Когато виждаш едно момче като теб или като теб, който се разтреперва като лист и, и се тръгва, малко е тегово с Не, не, от... сигурно, сигурно, ти е тего. Аз препоръчвам, ако някой за първи път, ако гледа. Този подкаст за първи път или е нов, нека да препоръчаме предишното ти гостуване, в което ти само 3 часа, много подробно, ни разказа за много неща, които се случват, и около Капитана Древо, да. и около а, опитите да бъдеш корумпиран пътища. това. Това е момента, в който се случва цялото нещо. В реално време. В, в, в реално време, тото... а, а, беше А, а няма ли нещо време. друго, защото сега искам так, да ви да. кажа нещо, много е важно. Да. Само секунда, Фил, моля те, виж само върви ли добре стрима и ни пусни един линк тук и на нас, да гледаме, ако има въпроси от, от нашите да. хора. Извинявай. А, тогава, а, мисля, че остана извън а, полезрението, но, но това е много, много важно да го осветим и да бъде чуто от, от хората, които ви следят. За 7 месеца докато бях заместник министр предложените подкопи надминаха 40 милиона. Как 40 милиона 40. 000, човек? <сък> Ти ни обина. Прави. искам хората да се Към събудят те Персонално. Един заместник министр. Ей, един заместник Искам министр, да си който... дадете сметка, министрите и хората, които изведнъж си сменят поведението и стават едни такива лепкави и хлъзгави, да си ядете сметка Защо? За, какви, за какви суми става въпрос. Добре, 40 да, милиона лева да, да, за 7 месеца. Това обаче много хора могат да кажат, че е спекулация, защото това са недоказуеми неща. Ние приемаме на честна дума, защото ти си честен човек, но веднага аз чувам вече критиците, които казват, да, бе, yeah. дали му на то, 40 милиона му предлагали. Вероятно е така, и много лойка в това, което казваш, но това са много недоказуеми неща. Дай да поговориме се пак за така поредните безумни събития в България. Ето сега този нотариус, който а, убиха преди около седмица, mm -hmm. мисля. Цялата тази ситуация с посредниците, корупционните посредници в България е изключително странна. Ние винаги разбираме кой е посредника, често след като го гръмнат, го но никога не разбираме чии посредник е. Разбрахме за един частен клуб, Някакви хора там, магистрати евентуално се събират, но така и не. Вероятно, никога няма да разберем за кого той посредничи. Как виждаш ти тази цялата ситуация? Вързана ли е тя с а, избирането на Десията Насова за конституционен съдя или просто аз стрелям на посоки? Как, как го виждаш ти този случай? Е, специално за това, според мен няма абсолютно никаква обвързаност. Ако има нещо свързано с. Десислава Атанасова, това е доста безпринципното поведение на колегите от ППДБ. И дори не толкова заради това, че приеха номинацията, заради това, че те защитаваха номинацията с голи гърди, хвърлени на амбразурите, докато в същото време поснете си изслушванията в Народното събрание, зала изток, мисля, че беше, ГЕРБ правят техния кандидат на Мати Маскара. Факт. Направо го разпъват на кръст. Е, е малко е странно твой кандидат да го разпъват на кръст, а, а, ти да защитаваш техния. Да се върнем на а, този паразит. А, при това беше Пепи Еврото. Да. При това беше Краси Черния. Помните Краси Черния с, тефтерчето. с неговите тефче, тефтерчета да. абсолютно същото. Да. Повечето хора не знаят, аз се опитах по време на, на предизборната кампания, която течеше за София да го повдигна като тема, но, разбира се, това също беше подтиснато от медиите. И то е, че Краси Черния в момента е брокера за корупционните схеми в София, а, от като дясна ръка на Таки. Так си има множество лейтенанти в различни направления. Един му е за наркотици, друг му е за. Капитан Андреево, трети му е за бюджета на София, четвърти за инфраструктура, пети му е в Народното събрание, директно като съпредседател на, на Народното събрание, така че той си има... Кого нали, Съпредседател? Кой е в момента съпредседател? Много, но, много, де, много дела имам вече. Добре, а, аз си ги печеля, между добре, другото. Добре, но много, биш все време, пак, много биш време да. ами, ми Аз до момента съм дал 7000 лева за дела. Подозирам, а, че говориш че... за една дама, така да кажем. А, една дама, да. да тя обича да се вози. Д да да спрем до тук. Една дама пие кафе а, и се вози. Да. Но, но... А, краси черения беше при това. Сега, къде се потулват нещата? Това, че някак си се гледа на убийството на, на този нотариус, като едва ли нека край на нещо. А... Трябва да е кристално ясно. Те няма да го екзекутират, ако вече не е подготвен и напълно оперативен следващия. И в този контекст нали, буди и разочарование, и омраза, поведението на Пейски, който излиза и казва, о, ние ще разследваме, искаме да знаем какво става. 25, 25, неща са прикрили, а също време този същия човек и негови адвокати седи и като от къде беше Северна България, те го свързват отново с Пейски стара ноторна, публично известна тайна в кавички е, че по времето на хегемонията на Борисов всъщност съдебната система се контролираше от Певски, а Меверес контролираше от Борисов. Да. А за ли имаше доста години, последните 7-8-10 години, всъщност за такива убийства не се чуваше много, не се случваше, а сега последните, последните година две отново, ето с Алексей Петров започна всичко, сега с Натариос. отново тези а, така, знакови убийства по някакъв начин пак изкочиха наяве. Точно заради това ли което казваш, че тука по някакъв начин е беше спокойна средата? Тук е пусната голямата пералня ако серията от убийства, които бяха 2001 2005 година, когато Борисов беше главен секретар mm -hmm. на МВР, и тогава имаше, ако си спомните, една буквално безкрайна серия от знакови mm -hmm. публични mm -hmm. убийства. А, и тогава всъщност се завършваше процеса на, на съвокупляване на държавата с мафията след което и до ден днешен ние продължаваме да търпим резултатите на това нещо, в момента е по-скоро заради голямата пералния. И голямата пералния е публичното изпиране, публичното легитимиране на тези хора като реални политически фигури, равностойни, равноправни, заслужаващи обществена значимост политически фигури, от друга страна тяхната потребност е да ликвидират всички връзки, които ги свързват с последните 10-15 години. И Къро е, нали, известно е, че Къро е искал да дава информация на американците и съответно за да пресекат този творчески ентусиазъм, който го обладал, Нали, те му изпращат а, няколко с калашници. Там го стреля от оградата. също и за Алексей Петров. Той е знаел прекалено много. Също и за този нотариус. И той е знаел прекалено много. И просто си ги ликвидира, така че да, да се загубят връзките с деянията им преди. Тоест, те зачистват следите. Това искаш да кажеш. Които са в вид на живи хора, тези следи. Да, винаги са вид на живи. А, бър. очакваш ли? А, значи и трябва да се ядете сметка за нещо. Когато трябва да се манипулира някое дело, да. без значение дали то е свързано да се направи услуга на някой, за да ни стане верен. Без значение дали е да се прикрие определен мошенник, защото купува избори, а пък той е откраднал 40 милиона евро субсидии за сектор земеделие без значение дали е в а, чувалите с парите в магистралите, а, няма да се обадят тези, които контролират системата, големите кукловоди. Те винаги си имат едни посредници и тези посредници правят цялата тази оперативна работа. Това са бушончетата. Това са тамагочетата, Ама Борисов и Пеевски не са ли ни по-големи просто бушончета, по-големи тамагочета? Не. Смят... Много ти, ти ги виждаш като на върха на хранителната Трителната, верига, там пирамидата или както. Не е. са сами на върха, но те много отдавна си извоюваха а, автономност, която им позволява да бъдат равностойни фактори, освен все още живите а, генерали от ДС, които практически изманипулираха тая пародия на преход, която живеем вече 30 години. Да, аз съм честа на 37 тая година. По-голямата <съпо> да, по част живот. от живота. Зна знаете ли, сега не искам да звучи мелодраматично, но то е. Mm. На 37 години си имаш още 50, 60, 70 години. читам на Илон Мъск <съпо> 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 за подкрепа. Но ти си в началото. Аз съм имал по време на кампания в Плевен, на центъра, раздавам Брошури, здрави съм се с хора и така нататък. И никога няма да забравя тази жена, която дойде. И, и тя буквално се разрева. Ама, ама буквално с сълзи. каза господин Христанов, да започна, когато бях на 35. Ох, в момента съм почти на 70. Живота ми мина в това. Най-хубавата част от живота ми мина с тези изроди и реве жената. Добре, да ме ето за тия години дори вече ето и социалистинската мафия даже леко полеко големите и босове сви, сви се, дейното влияние. Докато нашата, нали, ето имахме това затъмнение, което не се чуваше нищо и ние се успокоихме по някакъв начин. Няма е вече тази мафия, Пъръцени пари, крадат са пари, това си го знаем всички. Но ето, там даже тази мафия се изтегля по някакъв начин, свива се тук, отново излиза на, на, на преден план и целият този преход е, тя не се маха, тя засила влиянието си. Защо? Ние като общество ли сме виновни, че никакъв натиск не оказваме? Имаме ли сила изобщо да го правим или къде? Кой може да реши този проблем? Защото очевидно е, че... Че клуба на че... нотариус е работил с пълна сила. Да. Частния клуб. А ние като общество седим в тази ситуация и сме в безисходица. Нито ние като общество може да направим нещо, нито политиците очевидно а, могат да направят нещо. Какво Алексей, Петро... Алексей Петров беше кандидат за президент преди колко 7-8-10 на години или колко бе не беше, и... беше толкова Аз си признавам, че дори не знам тези хора с какъв акъл излизат за подобни заявки. И после излезе Борисов и ни обясни той каква горда, добра барета е легендарна, да, което най-вероятно да, е да, много преди смел преди човек. Това, не знам, да. неговата дясна ръка го арестува го бях свалили по, по лице да. в дома, ако не се лъжа, го арестувах. Да, точно така беше. Та кога го спомняте, а... ставаше тази хватка, ти се отпусна Герои. Значи ние трябва да си ядем сметка. А, аз, между другото, изключително много мразя да бъде обвиняван народа. Уху. Ама те са дебили, ама те са изроди, ама те не гласуват, ама те са тъпи, няма такова нещо. Аз не виждам такива хора. И когато чуя професор Иво Христов mm. или Бойко Борисов или Кирил Петков от тайния запис да каже, че само 70% от хората били умни, другите били материал, аз наистина не знам те с кой говорят. В ония ден бях в Годеч, отново във връзка с това да сваляме една местна схема за кражби на евросубсидии. Uh, утре в, заминавам за Борино, знаете, родното място на Мустафа Карадея. Mm, не знаех, и, но вече знаете. Вече знаете. No. Так, те там, като <laughs> видяхме, име много приятели. Вероятно е така. А да. uh, ние бяхме в Борино, сега на местните избори, трета политическа сила, като А, uh, След Герпи и ДПС. Но, но uh, аз не виждам тези тъпи. Пасивни лоши неориентирани хора. Виждаме не ни отчаяни хора. Отчаянието е лош съветник. И, и, и е наистина трагично, когато а, научат, че дори така наречените реформаторски или демократични партии са възприели вътрешно доктрината на разделение насаждане на омраза по абсолютно идентичен начин, по който го прави възраждане, като единствен начин да опазят това, което те наричат твърд електорат. И когато ГЕРБ го правят, когато ДПС го правят, всички знаем много добре, когато възраждане го правят, когато демократичните сили го правят и всички се борят за един твърд електорат, това неизбежно води до чаяние у останалите. И а, отчаянието не си личи най-много на избори. Аз ще ви кажа по какво си личи. Отчаянието си личи по броя хора, на минали терминал 2 и по броя на новородените бебета. Когато една държава няма бебета, ти не можеш да обвиняваш хората, че не гласуват. Ма те бебета не правят. Гласуването на тях им се явява вече десети приоритет. Хм. И аз за това още когато а, се оттеглих от Продължаваме промяната и заявих, че продължавам а, това, което започвах 20-та година по време на протестите, партия единение, още тогава казах, ние трябва да сменим тона. Без значение дали си възраждане, а, герб, ДПС, който иде ние ако не сменим тона рязко, ние ще си убием държавата, ще се разделим. Говориш си убием за разделението, народът. за тази граница, която се поставя. Тези между... вектори на разделение. Да. Сега, 1937 година, надписа върху Народното събрание в Единението е силата. Не е съединението прави силата. Той е сменен. М -м. Защо го сменят? На вечерието на Втората световна война. Европа вече започва да мирише на Барут. Започват да се оформят осите на противопоставяне. И тогава нашите политици си дават сметка, че ние трябва да единим българския народ, ако не искаме България да бъде разкъсана отново. Защото от 1878 до 1937 година България постоянно е променяла своите териториални граници. И те си казват, ние трябва да консолидираме народа, ние трябва да загърбим противоречията, защото ние не искаме Втората, идващата поредна война, да ни стесни между Стара планина и Дунава някъде там, където е било Княжество България. Това е било реална заплаха, реален риск. Добре, дама как се, как се обединяват тия? Групи, които в момента са толкова враждебни една към друга, дали е, е, е националисти, жълтопаветници, пък е, комунистите, пастарите, старите, младите, бедните, богатите, е, социално, е, както, както искаш го разделяй, но как, как по някакъв начин се намира този баланс при положение, че групите работят с различна информация, има изключително много дезинформация, има изключително много е, погледи към света, има хора, които буквално не са наясно какво се случва на международната геополитическа сцена, защото благодарение на социални мрежи и балони, те са подхранвани с едни лъжливи твърдения. Аз да оточня, искате да знаете дали е възможно или дали може да стане. Как се дали прави? Дали може да стане? Как се прави? <сък> как се прави? Дали? Дали така, може как да се стане? прави? Да. Защото това са отделни вече е възможно, но дали... Как се прави? Да. Така, България е минавала поне два пъти през този процес. <сък> Единия път е 1912 година. На вечерието на, на, на момента, в който България обявява война на, на Турция. Знаете, великата битка yeah. при Одрин. Тогава България, когато обявява война, населението е било изключително вълдушевено. Иван Вазов е бил в някакво кръчма и е пишел си я там. Неговите си неща. Хората се стълп, стълпяват по площада, площадите, случайно го намират това заведение, носят го до дома му на ръце, като нали, един от основните възрожденци, един от основните единители на, на нацията, заедно с Левски, Ботев, Раковски. А, и го оставят къщи. Той излиза на балкон, чето човека реве. Много драматична история е било. Обаче тогава какво правят? Събират русофилите, преди това заради пуча, русофилските генерали са изгонени от България, прибират ги обратно, един от тях, забравих му името, Иванов ли беше, го прибират от Афганистан. И русофили и русофоби генерали са заедно на фронт. И отиват и, и, и започват да изтласкват турската армия. Капитан Андреев тогава умира, между другото. Нали, капитан Андреев а. и селото и граничния пункт е кръстен на него. Той е загива на щик. Тоест това се прави, когато имаш отговорни а, общественици и политици. Същото е направено и преди Втората световна война. Така че когато основните лидери на политически си си дават сметка, че те трябва да сложат една хигиенна граница на наративите, които могат да изкарват публичното пространство и да си дадат сметка, че не могат да насаждат хомофобия, не могат да насаждат расизъм, не могат да насаждат омраза а, и от типа на как на, демока... на, на наричаха ДБ, предатели а, някакви ги наричаха. Доносническа България. Доносническа България. Да. Когато се установи тази хигиена на всички политически играчи, тогава цялото политическо пространство започва да се, да се цивилизова. Hmm. Ние страдаме в момента от това, че на политическия тепих са бебет. Сем буквално ви оказвам, тези хора. Е, веднага бихте контролирали, че Борисов изобщо не е бебе. Много опитен. Имат стана е и е много хитър. бебета те имат, ари няма да кажем на бебета тогава, те имат менталитет на училищни хулигани. Това е по-добро. Според мен има и двата. Няма обществена мисъл, няма мислене за дългосрочните последствия. Няма такова нещо. Краткосрочните ефекти да си направим пиара, да обидим тоя, да унижим ония. И, и най-накрая, ей, излез и кажи, наистина този е бандит, това е окей. Okay. Да. Обаче да отидеш и да кажеш, а, електората на този са мръсни и долни, да. е вече неприемливо. Абсолютно безумно. Е. Абсолютно безумно. А, или а, помним, а, активисти на възраждане нападаха. Uh, някакъв филм uh, с хомосексуална насоченост uh -huh. се беше Клоусър. прожектирал. Да. Те Клоусър отишли, беше. били там. Yeah. мисля, че се казва. Да, направиха страшни, страшни да, До... да, обаче това е, тази част от, нали, от електората а, ну, е, комуникира по този начин. Вие сте фашисти, вие сте измед, вие сте доносническа България. От Ев... еврогейове. От друга страна трябва да останат ни хора, които да кажат, хора, не дайте така, дайте да се. Нали, как реагира демократичната общност? на, този то шум. Защото... Не, шум, направо фърля. Да, направо камъни. ние трябва да се свием и да кажем, дайте да, си говорим. Как да си говорим? Защото ние сме виновни също нещо. Защото ние сме много често говорили против електората на Възраждане, примерно. Или против този на БСП. И ние сме част от то. Обаче как да реагираме по друг начин, ако не сме шумни като тях? Сега, първо уточним, че вие не сте политически лидери и не задавате това. Абсолютно, да. Опази България. Да, да, Не, ние предвид, сме вие задавате тона, бидейки общественици да. с доста разпознаваема медия, за което е това е много интересен въпрос. Как ние, които не се определяме като индоктринирани по възрожденски, <съпължен> ще <съпължен> приемем начина по който те се отнасят с нас. И сега тук ще ви дам един отговор, който <съкължа> няма нищо общо с а, публичния наратив. Тези хора се държат според тоягата. Нека да ви дам веднага един пример, пленарна зала. Аз седя до Възраждане. Никога не е било тези хора да ми опонират а, по начина, по който го правяха с искрен митев. <съкължа> Значи, когато Искрен Митев започне да говори с тях, те се хващат за гърлат. Когато аз говоря с тях, се оказва, че те могат да оценят разума и аргумент. Да. Тоест, те някак си за единия стават някакви много индоктринирани и бесни и са готови да плюят, да дърпат вратовръзки и какво ли не още, а за другия се цивилизоват. Тоест наистина има много голямо значение ние какъв мегдан ага, ага. задаваме. Второто нещо, три неща ще изброя, три аргумента. Второто нещо, което а, никой не го знае. Там има една работна хипотеза, тя е любима на Кирил Петков. А, Възраждане ще се проволят, ако им дадем един мандат да управляват. Няма да обсъждам как ще им дава той мандат, защото ми звучи малко бойковски, но. Аз съм имал множество случаи в парламент, и в зала, и в комисия. Идват колеги от Възраждане. И ми казват господин Христанов, ние искаме да направим ай, този законопроект, например този за лепилото. Да се забрани, а не лепилото, ами райския. А, газ, райския да газ. се забрани продажбата на райски mm. газ дискотеките. А, или беше за индустриалния коноп. И те идват, и, и знаете ли, той звучи невероятно, като го сложим в рамките на публичната конотация. но те казват, ние не разбираме нищо, можете ли да ни помогнете? Един човек, който си казва, че не разбира нищо и търси помощ, не е безпомощен. Аз не съм чувал е, лидера на тази партия да, да каже, че не разбира или че е безпомощен. Той да. разбира всички отрасли възможности. И има, оказва борите. се, голяма разлика да. между лидера да. и хората. И има там двама трима талибани. <рък> Всички ги знаем. Един аз, имал случай. А, а, организира се сесия на детския младежки, а, не детския, за младежки европейски парламент България. <рък> Организаторите се свързват с мен и казват, може ли да им помогнеш да им дадеш един човек от всяка политическа сила. И аз отивам при този, който от тях занимава с младежките движения. Казвам абе Европейски младежки парламент. Той ми казва Ванка. По-добре не им дава и мой телефон. Ние в това отношение сме малко талибани. <ръх> Поне честен и... човек. <ръх> <Знаава> всичко... <ръх> Мило обаче, да, обаче, вижте, това е разумно поведение. Това е много различно от нещата, които виждаме на камера. Обърнете внимание, Ой, да, да, да. те как вземат думата, те се готвят. Много от техните хора се готвят. Те си четат нормативната база, четат си взети решения. Тоест там нещата не са толкова примитивни. Колкото си мислим. А и са най-добри и най-активни в социалните мрежи. Също. Са Това е безспорно. то на абсолютно няма никой, заближава да с, с. тази Орер. Имаше, Урер... имаше а, Коста Копейкин, имаше и най-силно присъствие по време на изборите. Абсолютно, Бяха му да. измерили в националните медии. Да. Защото знае как да предизвика рейтинг и те канят, когато има да. рейтинг. Те работят на този търговски принцип. Дани Орер и аз бяхме на последната, последния ред, така, подпрели, зад. Последният ред Народното събрание беше може би края на декември 22 година и си говорихме, и, и то там се вижда всичко. Аз много обичах да си я там и да следа пленарна зала, как си получават съобщения за гласуване, как си комуникират възражени ГЕРБ, ДПС. Всички тези неща там се вижда като Андлан. И му казах Дани: обърни внимание, нашите хора пред нас. Те подценяват възражените. Те имаха 9%. Сега ще гони от 15%. Uh -huh. И Дани беше единствения човек, който се съгласи с мен. И аз казах, ние трябва незабавно да започнем да, да, да адаптираме своето поведение, за да изпреварим тези събития. Дани беше единствения, който ме чуваше. Всички останали казвам, на следващите избори възражени за 49-то. Възражен ще гонят 15%, никой не ми повярва. Е, в момента имаше едно интервю онзи ден с Кирил Петков. Не пред някакъв национален съвет в хотела го бяха спрели. Какво ще обсъждате на Националния съвет? Го питат журналистите. Той казва ми: Възраждане. Е. Една година ти трябваше и два месеца да се... Аз, честно да ти кажа, не вярвам, че процента им ще се вдига повече. Мисля, че това беше пика на възраждане. И като цяло, на и разговора, сериозния разговор се разводнява от присъствието на възраждане. Защото за мен е много по-интересно и много по-опасно това, което се случва покрай ДПС. И засилващото се лидерство на Певски и цялата амнезия, която обхванала нашето поколение, особено след протестите 2013 година, факта, че той вече е абсолютно на, на топа на устата, както се казва, готов, нали, да, да, даже е яхнал топа, яхна, че решава топ, че е яхнал, е готов да гърми. Говори с медиите, това ни го не е било. Говори, приписва си, приписва си заслуги за разни неща, според мен, много активно отиграва нещата, но как ти виждаш в момента пеевски и ДПС като играч? Защото за мен ДПС са е много по-важен играч от Възраждане, много по-опасен. И то не, нека да го кажа, да не ме разбере някой грешно нещо, защото са етническа партия, а защото са корпоративна партия с много бизнес интереси. А вие колко пъти сте чули финансовия директор на някоя фирма да бъде застрелян в замъка на собственика на фирмата? Защото да го сравнявате с корпоративна партия, за мен е малко странно. Да, използваха така в кавички корпоративна. Просто искам да наблегна, че тези думи не са по линия неща, на българските турци, а по... Ама той и доган каза, линия. Че, че е на път да стане корпоративна партия. Да, да, Три, да, две седмици. Аз, нали, ще се радвам Доган да излезе и да каже как в на ДПС беше застрелян в неговия кабинет. Нали, защото за мен тук няма нищо корпоративно. Така, така, има гангстерско направо. Има, има някакви такива да. особености. Но как виждаш ти Певски в момента и това, което се случва? Доколко с... той си приписва първото успехи? никога не би ги разделил. Mm -hmm. Тази триада, възражена на ДПС и, а, и а, ГЕРБ, тя не може да бъде разглеждана по-отделно. Тези, тези неща си, тези три точки на триъгълника, те си прехвърлят постоянно темите и силите, за да може нали, ние да седим отстрани и така да се главозамаем М -м. и да им си отдем сметка за какво става въпрос. Да. В края на краищата трябва да си каже така ясно, че те са си свързани. А, аз разследвах няколко сигнала, за съжаление, понеже са свързани с частно финансиране от ГЕР обаче. Лица, свързани с Герб, към възраждане. Помните ли голямата кампания с билборди на, на господин Костадинов? Да. А, тогава всички задаваха въпроса от къде той взе пари за толкова билборди. Е, информацията, която аз имах, че едно от, публи... едно от а, лицата, свързани с финансирането на Герб, е получило инструкции да финансира цялата тази билборд кампания. За съжаление, между другото, с колеги разследващи журналисти им подадох тази информация, но понеже това е частна информация, фактури на конкретни фирми, ние няма как да достигнем до тях и затова не го обявихме изобщо. Защото ето и вие ще кажете, това може да е фейк, абсолютно. Но нали? получил съм такава информация, да. добросъвестно съм се опитал да свърша работа, за съжаление не попаднах на достатъчно. Сведени от непосредствен характер. Да. Но същото време, най-голямата простотия, която може да направи един политик, е да подценява тези източници на информация просто защото не е видял фактората. Първите 47-то Народно събрание, когато ние влязохме за пръв път, си помните, че гласуванията на ГЕРБ на ДПС и на възраженя бяха като оркестрирани. Абсолютно. О огромно, присъст... огромно припокриване. После Костадинов, виждайки това нещо, го промени. Т.е. те започнаха да гласуват по-рядко заедно, което ни хвърля към едно нещо, което ние <coughs> Извинявам се, никога не бива да забравяме Костадинов, не е Волен Сидеров. Той не е Валери Симеонов, не е Каракчанов. За разлика от тях, тримата Костадинов е изключително адаптивен. Изключително. Той е по-адаптивен от всички останали, взети заедно. Абе, той Каракачанов си беше доста адаптивен, не било да се подценява това, според мене. Той се адаптира до управление да. в коалиция с герб дори. Което означава, че така, аз те разбирам, че. Не, защото всички казват, тези туристически парти имат някакъв лимит, имат горна граница, в която могат там те са колко... На <coughs> процент. А, 400 и нещо беше. Да, нещо Вижте, от са като да се... бройка. Значи да. да разбираме, че поради тази интелигентност на Костадинов може тази граница да бъде леко надмината. Или да много се надмината. адаптираш по исканията на Борисов, ако визирате Кракачанов, е едно. Да се адаптираш спрямо очакванията, болките, ам, Стремежите на народа е друго. Ага. То е много по-трудно. Да. Борисов беше последния, който го правеше успешно достатъчно дълго време, така че аз лично бих поддържал високо ниво на притеснение ага. по отношение на, на този таван, особено ако решат да, да играят заедно с ДПС. Което би убило възраждане, защото си загубят цялата подкрепа, ако Точно, играят бри. с ДПС е официално. Е, защо? А, ако играят, няма да е официално. Е, да, но се следи се вече. Това би било е, доста е. учеизбодно направо е, за дадем, хората. Е, да, то тогава излезоха тези, мисля, че стражи публикуваха това, как се гласува, как гласуват колко, заедно. Да, си да, има, колко учеизбодно да беше, когато а, тези трите партии влязоха в парламент. Кой го забеляза? Никой не го забеляза. Аз ще ви кажа как влязох. Шест месеца преди изборите Бойко Борисов беше вече му станало много неприятно да работи с реформаторския блок. Да. Една от причините беше, че ключови лидери на реформаторския блок абсолютно не в колуарите на Народното събрание наричаха Бойко Борисов с унизителни имена. За един човек с по-нарцистични наклонности това е голям проблем и той вече трябваше да се отърве някакси. Скълъпи унази оставка и предсрочни парламентарни избори, но пак казвам, 6 месеца по-рано в социалните медии се бълваше нон-стоп стари претоплени случаи на. А, Цигани убиха професор, роми изнасилиха момиче, цигани порогаха паметника на Еди кой си български да. възрожденец. Аз ги проследих тогава. Някои от тях бяха по на 20 години, да. много стари, и ги изсипаха всички наведнъж. Кое консолидира едно подобно поведение в социалните медии, консолидира етническия вод, защото те се чувстват заплашени но консолидира и онези, които ще излязат и ще кажат те трябва сега да ги разбием, така. ние ще забраним това и онова. Да. Еми, една игра между Певски и Борисов е толкова лесно може да стане и готово. Защо според теб стана толкова важно за Певски да бъде така публичен? До такава степен, че да и идва спасител. и спасител. И също да, да бъде. На първо и... място да бъде в парламента, да. да участва в пренаписване на Конституцията, да си а, приписва заслуги за различни неща. Това Тега, заради магнитски а... ли е? Не. Вие трябва да разбирате техния начин на мислене, което повечето хора, за съжаление, няма как да го разбират. А... Те са принудени да направят заглобката. Даваме си сметка, че продължаваме промяната. Демократична България нямат абсолютно никакъв ресурс, абсолютно никакъв инструмент да ги заставят да влязат в тази сглобка само с един министр и, и да легитимират всички решения. Това нещо можеше да дойде и дойде само по един начин като външен натиск. Единия защото е в Магнитски, другия за да не влезе в магнитски. Това е много силен Имаш преди Борисов лос, да не влезе да в да. Е, Когато са ти ударили финансовия mm. министр, mm. това и е чакаш, предупреждение. Да. Нали? Това е ясно, че ти си на пангар. <laughs> да. Така че, и между другото, той Борисов много ясно го каза още в началото на сглобката, в колуарите на парламента, едни журналисти там се бяха наредили и той си каза, ами посолствата, изрично го каза, че са го направили заради посолствата. Добре, посолствата ги оставяме на страна. За момента ние имаме една насилствена сглобка. На Борисов и на Пески изобщо, изобщо не им е приятно да бъдат в нея. Те са заставени да бъдат в нея. Те са принудени да преглътнат унижението, да я подкрепят въпреки, че един я арестува другия. А пък а, другия от сглобката, Сен Василев, а, от трибуната изтерясваше по отношение на Пеевски. Не казвам право. Абсолютно, справо си но, но имаше си не такива да, сцени. Да, да абсолютно. Защо Почти се битови. подлагат на това унижение? <laughs> Когато вие сте, поставете се на място на Борисов и на Пейски, вие неизбежно ще стигнете до една мисъл и тя е ако аз трябва да ги подкрепя, защото хикс и грегзач ще го направя, но ще им излезе скъпо. Когато това приключи, тези ще са приключени. Кръв ще им излиза от носа. И те го направих. Те владеят публичното пространство, те владеят разговора с хората. С медиите. Те не са в позиция на силата, но през цялото време изглеждат М -м. в позиция на силата да. а, до голяма степен, поради необяснимото необяснимия отлив на, на техните врагове на на черта приятели от вода и на този разговор. Същност едните изглеждат изключително убедително излиза и на ескапейски и казва, а, ами ако те е секунда, а външния министр ще бъде на герб, освен ако те не се разберат нещо друго, обаче ако ППДБ се правят на много отворени, ами да ходим на избори. Той го казва това, а, указала... Той го казва преди два часа. <към> Защо го казва? Защото изкараха социологията, нали помните, че излезе една неофициална социология? Да. Тя е официална. Тя е, тя е вярна тази социология. Четвърто място за. Те я изкараха нарочно, за да могат ППДБ да си видят цифрите да. и да поумекнат малко сега преди сглобката. Защо? Защото преди сглобката. Преди ротацията. Да, преди ротацията. Извинявам се, благодаря. А, тези, които, малкото министри, които не бяха на, на ГЕРП и на ДПС, те трябва да бъдат сменени. Министъра на, на отбраната, министъра на спорт. Ама колко го мрази Борисов. No. Колко го мрази. За той само срещу него говори. Тези хора трябва no, да, много, да бъдат много пари, махнати. много поток се там, И затова така. А, а, не, а за всъщност, има там още причината е друга. Понеже аз Илиев го познавам добре, и то от години. Mm. Борисов му се обадил и му е казал, ще ми сложиш тук заместник министр и тук е казал, няма да сложиш. <съща> <съща> и, и Борисов така го е приел драматично, т.е. не го е приел, той продължава да го изживява драматично. Разбира се, на фона на Димитър Илиев, който отказва да да клекне на Борисов, е странно поведението на другите, по които се смълчаха. Mm. Така че там целта на ротацията в момента и целите тези упражнения, които виждаме, е Борисов тези, които не са му удобни да ги изхвърли, да си сложи негови хора. Тези, които mm. ще останат уж от ППДБ, те никога не са били министър на вътрешните работи. Ние от кога, от кога му поискахме оставката на този човек? Да. Никога не е бил ППДБ. Аз дори не знам защо го обяви Кирил Петков, Денков и Ясен Василев го обявиха като техен. Не е техен. За Тагарев какво би казал? Тагарев, за съжаление, а, някакси не се умява да се представи добре обществено. Сериозно? това има много голямо значение. Знаете ли, когато говорим за хората, които са твърдо про Украина, той е брилянтен. Но това означава да бъдем и късогледи. България не е цялата твърдо про-Украина. Ние имаме едни твърди, които са анти, и имаме 15% са твърдо про, 15% са твърдо анти, и по средата има едни 70%, които се колебаят. И едни такива изказвания, аз го гледах тогава, просто ми падна мисля, че беше при Веско Дремджиев едно интервю, когато казва, ние говорихме с Седи кой си и той ни изиска. Един български министр на отбраната не може да използва подобни термини, когато външна сила или друга държава, е поискала нещо. каже помоли. Нали, чупиха. Е, може пръсти. би не, не е най добрият подбор на думи, но вероятно това, което аз виждам, Думите той доста, това, което до, доста добре успява да а, така, изпълнява и да бъде в договорите, които имаме, и не толкова проукрайна, колкото да бъдем част от съюзите, в които сме. Да няма колебанията, които наложи Радев, да няма тези популистски истории, използването на Украина като про и, и анти и така нататък. Същност Тагарев си върши работата като един министр Също. в държава, която е част на член на НАТО, на Европейския съюз и прави абсолютно адекватни неща. Сега мен. трябва да уточним въпрос какъв е. И е доста твърд, и за и разлика си от предшествениците. Борисов си. На, на Борисов Тагарев и Тагарев би ли бил ли, т.е. Борисов би ли намерил повод да го отстрани или не, защото ние оттам тръгнахме. <съкълзвавши> нали? кой ще, кой не е Тагарев Но, дали успява да си върши работата, <съкълзвавши> как я върши, аргументи могат да се намерят, разбира okay. се, достатъчно. Тук а говорим за това, че ако а, той трябва да оцеле тази ротация, а, за съжаление Борисов а, може да намери Достатъчно аргументи и предпоставки да го отстреля по някаква причина. Какъв било... би бил такъв аргумент според теб? Еми, ето този пример, който ви дадох преди малко, да, той е, той е а, неправилен подбор на думи, но в а, политиката всичко е думи. Ние комуникираме с думи. И, и, той може да бъде използван срещу него. И ние никога няма да знаем какво се крие под повърхността, защото Борисов е приел да участва в тази сглобка именно заради а, външополитическите а, интереси на България, заради а, геополитиката изобщо и войната в Украина, то там е проблема. Стана ли това, което последва ли съдбата ПП на всички други партии, които така се снушиха с герб и то е след това да умрат? И то така стана с всичките, които успяха да ведат някаква коалиция с герб. Всъщност след това загинаха по някакъв начин, бяха претопени, изядени и така нататък. И сега това, което, по това, което ти казваш, усещам, че съдбата на ПП, това, което прогнозираме, е същата, че тази партия по някакъв начин. Ще се претопи по някакъв начин, защото е влезла в тази сглобка. Сега, то е малко по-дълъг отговор на този въпрос. Ноември месец беше края на ноември 2022 година. Аз направих един анализ на, на всичко, което се е случило до момента и на къде отиваме. И си дадох сметка, че първо коалиция между ПП и ДБ е неизбежна. И второ, че за съжаление тази коалиция поради едни или други проблеми на лидерите най-вече няма бъдеще, няма да може да оживе. А, и тогава всъщност взех решение да се отегля, uh -huh. защото нали, трябва да си ядем да сметка, че ако не бяхме създали, т.е. ако не бяхме рестартирали единение, ни чака едно изключително трагично състояние, в което на следващите следващи парламентарни избори ДПС, Възражени и ГЕРБ са абсолютни хегемони. А другите две партии се борят да минат границата. И съответно си дадох сметка, че ние не можем да си позволим нови пет години за натрупване на енергия, просто за да бъде очредена демократична партия, след което нови пет години тя някакси да успее да изплува. Аз поех един огромен риск. От едната страна можех да си остана в ПП, да си натискам бутончето, да си получавам заплатката, шапка на туяга, всичко много готино. От другата страна можех да се върна към бизнеса, от трета страна можех да рестартирам единение и да не им позволяваме да имат този лукс и този комфорт, който съвсем скоро ги чака. След което, защо казвам? Защото въпросът е, чак ли ги? За тези, които анализирахме ситуацията, беше ясно, че ще стигне до тук. И че ние трябва да направим нещо, за да има продължение цялата тази а, а, борба срещу корупцията, мафията и всичко, което държи България на дъното на класациите. Всички, всички европейски класации от 2-40 години. А след което, разбира се, се случиха събитията, както ги виждаме. Аз, между другото, на много хора им казах, ППД беше загубят изборите за 49-то народно събрание. На Васко Терзиев му казах, февруари месец се видяхме с него. Казах, човек, те ще загубят изборите. Ще видиш. О, не, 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 не е възможно. Никой не ми вярваше, включително штаба на. Единение ми казваха: Ама ти си емоционален. Казвах: Хора, аз не съм емоционален. Както водихме войната за инсинераторите, Държавния поземлен фонд, Капитан Ангрел, Андреев, аз я водих с математика тази война изцяло. Така в момента е също математически разпределение на вероятности. Случи се. Загубиха изборите, направиха сглобката, след което тази сглобка започна да ги потопява тях. Въпросът тук е, отговора по-скоро на, на този въпрос, винаги ли следва това нещо? Отговор е, зависи от лидерите. Защото в реформаторския блок много от лидерите намериха удобство в сглобката с Борисов, и те изгубиха зъбите си. В момента кой е основният упрек, който ние имаме като общество и граждани, подкрепя ли? Продължаваме промяната демократична България толкова време. Аз за ДБ съм гласувал цял живот. Като започнем от Костов преди години, то чак до сега. Ами това, че ние не виждаме зъби, ние не виждаме реакция, ние не виждаме иземване на разговора, ние не виждаме а, а, автентично отстояване на ценностите, които, а, заради които се изпрати. Не, нека те спрат тук. Добре, до каква степен това е възможно? Какво имам предвид? Знаеш много добре тази теория, че има. момента... доказа, че е възможно. Да, да, има такава гледна точка, че има идеалисти, които са разочаровани от ППДБ и реалисти, които приемат, че. По този начин трябва да се преговаря с компромиси, с отстъпване с Борисов и с Пеевски. От една страна има множество министри на ППДБ. Изглежда като да контролират ситуацията обективно, като цифри. От друга страна всички виждаме нали, очевидните компромиси с Деси Атанасова, факта, че Пеевски си изми репутацията, факта, че Борисов вече е много смел и тъй нататък, и тъй нататък. Има ли обаче друг начин? Въпросът ми е като човек, който е бил с тези хора в тия обстоятелства, който познава нещата отвътре, има ли наистина как да се покажат зъбите? Защото печелиш територия, да, нанасят ти изстрел в кръка, в коляното, нали, да кажем с десията насова. Печелиш още малко министерства, да, ама Певски трябва да бъде изпран. Възможен ли е изобщо друг сценарий? Освен този реалистичен нападение, отстъпление, малко за малко, с, с Борисов и с Пеевски. Има ли друг начин? И на мен ми се иска много да е идеалистично всичко да се покажат, за да, ни... да бъдат смачкани корупцията. Вие виждате да спре, ли Пеевски в позиция на силата? На мен ми е трудно Д... да преценя дали е в позиция Защо? на сила, защото не съм сигурен, че всичко, което той казва, че зависи от него, зависи от него. Така. Той много хитро си преписва заслуги. И сега искам да влезете в кожата на баба Пенка от Куртово конаре. Така. Вие, разбира се, мислите върху тези процеси прекалено дълго. Говорите с хора, те ви дават вътрешна информация, формирате мнение, намирате обяснения на едно или друго нещо. Баба Пена няма време с тези неща. Баба Пена вижда Пейски Absolutely. и Пейски излиза и говори силно, уверено, смело, компетентно. No. Ултимативно, Пейски изглежда като лидер, като алфа. Между другото ще ви отбележа един детайл. Аз съм виждал как цялото народно събрание Пейски го няма. И там си говорят хора, размятат се реплики, ните псуват другите. Нали, някакъв цирк върви, влиза Пейски и всички се смълчават. Като по сигнал, като почнеш от Крайно ляво, нали, като гледаме трибуната, ДБС са крайно ляво. Минаш през Герб, минаш през Възраждане, минаш през ПП, минаш през ДПС-та, чак до БСП. Пълна тишина. Алфата влезе. Штомпейски, който няма никакви силови позиции, той няма откъде да ги има. Той успява да владее този наратив. Той успява да владее. А, отношенията журналистите. Значи, би трябвало да е възможно. Ще ви припомня думите на Чърчил, понеже той е известен плагиат, е възможно да не са негови, но той казва, работата на политиците е да печелят избори. Всички останали политики, мечти, съкровени желания, идеологии и така нататък са после. Борисов откри нещо изключително важно – че ти печелиш избори всеки ден. А. Аз открих това нещо, когато бях студент, аз отказвах да уча по време на сесия, аз учих през време на целия семестър. Ти не можеш да си двойка джия цял семестър и да станеш отличник на сесията. Борисов, това го правеше политически и до ден нашен го прави. Да. Не знам по каква причина. Има този и отлив, това оттегляне, отсъствие, ако щете, и публична медийна слабост, неубедителност по време на самите изяви на колегите от ППДБ. Не знам защо Има, Имат е така. много голям проблем с това. Нямам, е, нямам обяснение, но... Добре, Добре беше, да. Елена беше в сутрешния блок на нова телевизия. Тя беше най-уверена от всички, които съм гледал след. Елена <сът> да, да. Тя беше много силна и готина. Добре, да? нека ти задам въпроса по този начин, защото сме си, тук сме си наши хора, както се казва. Ако ти в момента единение, не, ти персонално, а като а, политическо съществуване, така, групово, а си ако на не мястото на тяхно място. Да, ако ти си на тяхно място, ако вие сте на тяхно място, и според мен няма да успориш, че а, тъй наречената сглобка, не коалиция и така нататък няма как да се избегне. Това е нещо, което при толкова малко депутати, по 30, мисля, че са на, на ПП и на ДБ, 30 и нещо на, на група, общо 60 и няколко, М -м -м. няма как да се избегне. Да кажем, че ти си в тази меча прегръдка. Какво по-различно би отиграло като а, действия? Имаше даже такъв въпрос от Patreon, според mm. мен, някъде. В отношенията с Борисов и Певски. Първо трябва да си дадете сметка, че политиката има публичен слой да. и невидим слой. Mm. Да. А, когато на 19 септември, или беше 21 година, аз се отзовах на поканата и се видях с Кирил и Асе. Аз много добре знаех защо отивам на тази среща. Влизайки в ПП, аз отивах с твърдото намерение да раздавам шамари на мафията. Аз не съм отишъл да си губя времето. А... Ти го показа с действие. Така, да. но тук има нещо много важно. Аз имам. Влезте и ми вижте фейсбук профила. Той е от следващия ден. Аз имам Фейсбук от самото създаване на Фейсбук. Но понеже там на всякакви такива паразити изобщо не им цепек басма, аз го изтрих цели. Тръгнах да трия публикация по То не става 10 години, така ли се трия публикация. И директно ми писна и го изтрих цели, защото аз не исках да предупреждавам вразите за своите е, политически убеждения, Качества, способности, намерения и така нататък. Аз исках да остана един до голяма степен незабелязан човек до момента, докато, докато вече е прекалено mm -hmm. късно и те, те не могат да реагират. Така и стана. Това се случи. Така че сега ще ви кажа тази част, която мога да кажа. Тази част, която мога да кажа, е, че бих правил също, което прави пески. Абсолютно също. Ще си излизам пред камерите, ще си говоря за така обилно, смело, агресивно, ще поставим ултиматуми. Хора, те не са в позицията на силата. Те не могат да те свалят просто е така. Уточнихме го преди а -а -а. малко. Какъв е механизма на сглобката? Той си виси с едни дела пейски, магнитски, отделно това и рико, санкциите, той има прекалено много да губи. И а, така, че ако, ако ти използваш техния начин на поведение, това е напълно окей. Okay. Това щеше ще да спаси много от тези отливи, много от този как да кажа, срам, който техните отказали се избиратели изпитват. А, това със сигурност не може да заличи грешки от типа на срещата с Пасосив. Беше фундаментална грешка. Абсолютно не знаеш, какво са да. е направили. Да. Той .е. защо е направил, но, но най-накрая всичко опира от това, как изглеждаш. Хората искат да видят алфата, искат да видят смелия човек, а който тропа на маста. Абсолютно безусловно е, че това в момента е пейски дори Борисов. На моменти подвива опашка. А Певски не контролира нищо. Дали не, не контролира наистина? Но те си гласуваха е... Конституцията. Той вече не им трябва. Защо им е? Как, какво повече им трябва? Едните имат 63, другите имат 67, заедно с 130. За какво им е Певски от тук нататък? Това беше само първият час от този тричасов разговор те първа навлизаме в дебрите на българската политика, Делян Пеевски, ППДБ, Възраждане, оттам отиваме към земеделието, което е изключително актуално заради протестите, които се случват. Много детайлно се в земеделието, какво може да се подобри, кое не е наред, кое как изглежда отстрани, отвътре. Един куп истории, за да може утре, за корупция. Като, утре като гледате поредния репортаж по новините защо замеделците стъчкуват, със сигурност ако изгледате втората част на този разговор, ще ви е ясно защо стъчкуват и ще ви е ясно защо не могат да се разберат всички в а, тази ситуация. Това, което е а... много важно да кажем, Иван Христанов е изключително честен, разказва а, така достоверни преживяни от първо лице случаи, свързани с корупция и с а, функционирането на българските институции. Разговорът е много ценен и ще се радваме, ако се присъедините към Patreon и станете членове на YouTube канала, където са другите два часа. Точно. Нещо но, да добавиш. Ми не. Дива, може Patreon, може да станете мембари, където също има тази да, епизода. Няма okay. реклами в епизода, защото 3 часа да изгледате 35 реклами не е готино. А в Тока, че... Patreon може и да се слуша епизода. Може да се слуша, да. може всичко да се прави. Тайния Spotify. Да. Бъдете здрави. Чао скоро.